Дами, дами и господа, относно днесните години, 60 години за моето наследство, за наследството общо взето, сега ще обясня какво е от 1989 година 1990 година, какво се е случило накратко. Държавните активи са голяма част от тях се станаха частни, в частния сектор, и е нормално хората да скарат по-скъпи автомобили, да имат финансови средства. Голяма част изгубяха бизнеса си, не само заради вноса на чужда стока, а за проблема с износа. И реално погледнато е нормално. То е нормално много хора да са имали бизнес 90-те години, след 2000-та година, и след това да са го изгубили да работят да са служители. Това, което мога да кажа, благодаря за вниманието. При всеки е различно. Аз бях Антон Енф от група W.